Този вид лакомство е любим от хилядолетия. За да се стигне до днешния класически вид и наситен шоколадов вкус, тортите са преминали през множество метаморфози. В Древна Гърция, например, сладкишът бил тежък и плосък. Римляните пък са правили торти, като по-скоро са наподобявали чизкейк. В Англия по време на средновековието кейк и хляб всъщност били синоними. В днешни дни тортите са най-разнообразни – силно шоколадови, нежно сметанови, плодови, йогуртови, лешникови. У нас от най-разпространените торти е бисквитен, или както във Франция наричат селска торта. А общото между всички тях е едно – многото калории.